Строеж с внушителни размери се появи в началото на летния сезон в бургаския квартал Сарафово за ужас на жителите там. Откакто са започнали строителните дейности, те са подложени на непрекъснат тормоз. Нито от 2 до 4 спират, от тези самосвали много шум. Невероятно, вижте, крановите минават над къщите, не минават отгоре. И молихме се, казвахме на този на технически ръководител, обаче не спират. Казват, ние имаме разрешение от общината и това е. Хората твърдят, че тежката техника е разбила улиците, а строителството на ваканционния комплекс подкопава брега. Само преди 2 седмици част от път е пропаднал, оплакванията и сигналите до местните власти не помогнали. Затова те инициирали протестна подписка, която възнамеряват да изпратят на общинска администрация. Не настояват строителството да спре поне за летните месеци. Тук обаче изниква следния парадокс. Тъй като Сарафово е квартал на Бурга, забраната за строителство тук не важи. Квартал Сарафово не сме били курортно селище. А когато не вземат данъците, не ги вземат за курортно селище. Тук всички плащат като за курортно селище. Тук има свлачище, което от последните дъждове стана, тази улица падна. Е, вижте как е обезопасена. Страхуваме се от децата и молихме се, те нищо не правят. Сега започнаха да правят, понеже им казаха, че от 1 юли ще ги спрат и започнаха да правят тук това обезопасяване. Парадоксите обаче не свършват до тук. Оказа се, че по задание строежът, който е на метри от морето, трябва да се превърне в 8-етажен ваканционен комплекс, като 2 от тях са подземни. Това е в пълно противоречие на българските закони, жалват се хората тук. Долу има подпочвена вълна на самото Сарафово. И на нас ни дават да строим сгради повече от 4 етажа, а тук има 2 под земята и 5 плюс 1 на земята, на първа линия на Сарафово. И не знам как ги правят тези неща. Това половината парламент са тук. Половината парламент, че като го направиш, виж, Костовци, Мостовци, тук се завъртяха. Той беше свлачещи, не даваха строеж, зелена, такова. И от зелена площа на строеж. Които забраняваха, те почва. Заради напрежението в квартала от общинска администрация решиха да наложат забрана за грубото строителство до 10 септември, а след завършването на строежа фирмата ще трябва да поправи разбитите улици.